От гласуване с Поп и Царевица през цветни бюлетини на познатата днес бюлетина, българските граждани предстои отново да отидат до урните на 9 юни, за да изберат своите 240 представители в Народното събрание и 17 в Европарламента. След близо 20 години избирателите ще гласуват отново с цветни бюлетини, зелени за български парламент и със сини за Европарламент. Кога са се провели първите избори в най-новата история на България и как са се променили бюлетините през годините, интервю за БТА разказва председателят на Държавна агенция архиви Михаил Груев. Кога са се провели първите избори в най-новата история на България и как са се променили бюлетините през годините, интервю за БТА разказва председателят на Държавна агенция архиви Михаил Груев. Ами това са всъщност изборите за учредително народно събрание през 1879 година, когато фактически една много малка част от депутатите са избрани чрез директен избор, повечето са депутати по право и от различни квоти на религиозните общности. Това са избори, които все още организира руската временна администрация в България. Поради ниския процент на грамотност, там на много места всъщност изборите се състоят с Боб и Царевица, тъй като на практика имаме две партии тогава, либерали и консерватори. И в селските общини изборите се провеждат по този начин. След това на тяхно място идват цветните бюлетини и най-накрая безцветните бюлетини. След този сравнително кратък епизод с Боба и Царевицата, доста дълго време се гласувало с бели бюлетини. Проблемът бил, че няма готови бюлетини и всеки избирател е трябвало да напише името на желания от него кандидат. Поради огромния дефицит на хартия по това време и ниския процент на грамотност, отново избирателите са опирали до местния писар, бирник, административен служител. Това е времето от 90-те години на 19-ти век и особено първото десетилетие на 20-ти век, в който всъщност партиите избират свои партийни цветове и започват трайно да се асоциират с тези цветове. Да кажем, лилавата бюлетина на Демократическата партия, розовата бюлетина на Социал-демократическата партия, винената бюлетина на тесните социалисти или по-късно бъдещите комунисти и така нататък. Цветните бюлетини са предвидени за мажоритарните избори или когато се гласува за по-малки листи. След преврата през 1934 година парламентарната система е унищожена и след това режимът се връща през 1938 година отново към някакъв, така да го наречем, полупарламентарен режим, при който обаче кандидатите се явяват в лично качество, а не от името на съответните партии и се явяват отново с бели бюлетини. След 1945 година избирателният корпус силно се разширява, защото до 1938 година жените нямат право на глас. Базата на пълнолетие също е доста висока – 21 години, а има и изискване за уседналост. Избирателният корпус в края на 19-ти и през така първата третина на 20-ти век се състои от доста ограничен кръг хора. Единствено мъжете, навършили 21 година, които имат установено местожителство. Като добавим към това и обстоятелството, че изборните бюра се образуват обикновено в околийските центрове, за един гласоподавател от село става много трудно да се организира, за да отиде да гласува в града. Това, разбира се, отваря вратата за различни така партийни схеми, при които самата партия, симпатизантите от съответното село се организират като група, те се подкрепят, финансират от местни хора в града, но те трябва действително да отидат, да гласуват, да се върнат. Някой да им напише и бюлетините, защото част от тях са неграмотни и така нататък. След 9 септември 1945 година се получава обратният ефект. Формално избирателното тяло силно се разширява, защото жените получават правото не само да гласуват, а и да бъдат избирани. Избирателната възраст се сваля на 18 години, но изчезва възможността за избор.
гласува единствено за кандидатите на Отечествения фронт с една единствена бюлетина, с един единствен избор. Формално Комунистическата партия предпочита да запази тази форма, да се гласува за кандидатите на Отечествения фронт, но това е ефемизъм, зад който всъщност се крие комунистическата власт. И резултатите от тези избори, те са 99, и тук вече има колебание 93-99 от гласувалите за отечествено-фронтовската власт, както тогава се казва. За кратък период от време, след 90-те години на миналия век, българският избирател отново гласува с цветни бюлетини. След промените, цветните бюлетини се завърнаха отново и те продължиха чак до началото на 21 век. Избирателни списъци има откакто се произвеждат избори. Груев показа избирателни списъци от 1910 година на Казанлък и Казанлъшка околия, които са машинни. И което е любопитното, дават сведения и за неговата професия и образователна степен, която дали е грамотен, неграмотен и така нататък. Което от друга страна превръща тези списъци от днешна гледна точка в много ценен така източник, ако щете на чисто демографска и социологическа информация за състоянието на българското общество в началото на 20-те. Всички бюлетини се запечатват за евентуална проверка. Обжалването, касирането е минало през съда. През годините постепенно нараства броя на гласувалите. В началото той е не повече от 15% от населението на страната. Процентът на невалидните бюлетини е огромен, тъй като той не зависи само от обективния прочит на изборното бюро, но имаме ефекта загасването на свещите, описан от Алеко Константин. Броят на невалидните бюлетини на места е достигал до 30%, разказа още доцент Груев.